Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Мегафорс, започвам ново оцеляване на Терария. Ще създам нов човек. Това да е готин. Така, да си го кръстя. Така, да се създам нов свят. Ще направя голям свят. Ще го кръстя. YouTube. Така. Света ще се създава доста време, така че ще спра клипа, докато се създаде. Така, върнах се, света се създаде. Имам дърт и аз не знам защо. Ще събера малко дърво за къща. И хубаво, ето един слайм. От неговото някакво гел, каквото е там. Ох, се правя факли. Ама трябва да го убия. Ау. Така. Хубаво. Така да си посъбера дърво. Така. Първо, в този епизод ще направя някаква малка къща, не от големите, защото аз съм си правила и големи. Не съм започнала да играя играта току-що. И това първоначално ще се направя една малка, колкото за първата нощ. Когато се поразвия малко в следващите епизоди, ще се направя по-голяма къща. В тази игра има и босове, както в Майнкрафт, но те се намират по-трудно. Има, когато света се създава, генерира и някакъв, който нещо като ви помага или нещо такова. Не знам точно какво прави. Така, тук. Така, слагате блоковете с левия бутон, ако не сте играли. Ето, с левия бутон слагате. Така. А с десния бутон отваряте врати. Не, още малко. Така, това дърво, да го щупя. Както виждате, в момента е обяд, там горе слънцето. Така. Така. С Escape си отваряте инвентара и така правите Workbench. Слагате го и него с ляв бутон. Така. И вече виждате, появяват се и още неща. И тук два слайма не се пречкат. Но нищо. Така, те се качиха върху. И сега да се направя стени за къщата. Така ще се направя, не знам, тези може би ще мисля. Ще се направя един чук, за да мога да с чука се чупят дървени платформи, факли и мисля, че врати. Защото ето виждате, тук това беше стена от пръст. Така, ето правя стена. Така. Тази игра е 2D, затова стената изглежда така, следно се затискате, но не. Тази игра е интересна, може да я намерите в Замунда, може и да я купите по-евтина от Майнкрафт. Скоро ще направя Майнкрафт мултиплеер survival, защото аз вече имам сървър и
само моят приятел, с който играе, да си купи микрофон, защото му се е развалил неговия. И вече ще правим Minecraft Multiplayer Survival. Така. Сега да направя под. После да сложа вратата. Както вече казах, вратите се отварят с десен бутон, не с ляв, но нещата се слагат с ляв бутон. Ето. Така да се сложа пак workbench. Къде отиде? Ето го. Така ще се го сложа тук не до вратата. Ще си направя факли. Така мога да си направя стрели, но сега в момента нямам лък. Мога да си направя лък. Опс. Така сега чук. Така, както виждате на чука и на всяко оръжие или каквото е там пише колко взима. Значи меча взема 5 демедж, а чука взима 2. Така, има и дървен меч, има железен меч, има и не знам как се казваше един материал най-здравия или какъв е там, но с него нещата са най-силни. Така, ето. Една къщичка, легло. За легло ми трябват много неща, желязо, много неща. Така. Този епизод ще го направя само до вечерта. И ще започна да снимам когато е ден, защото през нощта няма да излизам от къщата, за да не ме нападат чудовищата, защото още не мога да ги побеждавам. Те стават много през нощта и така, ако някой сега започва да я играе, може да го гледа, да се научи какво да прави. Или ако някой я играят и са добри, може да ми дадат някой съвет, защото аз не знам много за терария. Имам я от 2 седмици, но сигурно играя по един ден на седмица, така че... Така. И ето една къщичка. Може би ще направя и втори етаж, но в следващия епизод. И това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, коментирайте, лайквайте и чао! Упс, грешка.